Как се отразява заболяването на хора, които имат от години разширени вени, предразположени са към образуване на разширени вени? Това би ли им повлияло по някакъв начин? Всяка вирусна инфекция, която води до фебрилитет, до дехидратация, до обездвижване на фона на една хронична варикозна болест, би могла да доведе до усложнение, стандартно очаквано усложнение на тази варикозна болест, наречено повърхностен тромбофлебит. Доколко честотата на тези флебити е асоциирана с COVID-инфекцията, много трудно да се каже. Мисля, че ако не бъркам по първоначалните протоколи, които бяха за лечение на COVID, доста често се препоръчваше пиенето на съдоразширяващи лекарства. По-скоро на антикоагуланти и антиагреганти. Това са лекарства, които пречат на съсирването на кръвта, т.е. правят я по-течлива, така ако можем да се изразим съвсем на прост език. Да, тези лекарства в много голяма степен биха могли да предотвратят. Те няма да навредят със сигурност. За краткия. Не можем да предозираме с тях. Не, ние можем да предозираме, но никой лекар няма да ви ги спише в такава доза, нали, която да ви навреди. Да. Здравейте, господин Кузманов. Намираме ви в прекрасната спортна зала към читалище Райна Княгиня на тренировката на нашите медалисти с синдром на Даун и други заболявания. Защо сте тук? Вие какво ви накара да дойдете за пореден път на тази тяхна тренировка? Първо добър ден на вас и на вашите зрители. Ами, ноември месец треньора Слав доведе децата в моя кабинет като бивши служебен министър. И оттам нататък така стана нещо от труда на, ако трябва да използвам реликата, любов от първ проглед. Това, което видях, нали, като разсъждение на тези деца и сега ги наблюдавам и на други тренировки съм присъствал, това е за мен повече от геройство, повече от... Трябва да им дадат не награди, не световни шампиони, специално и на треньорите, и на тези деца, защото това, което правят те, не е просто само интегриране в обществото, но това и те завоюват и медали в спорта, нали? А вие сами знаете, че спорта е един социален феномен, който няма как да се отрече от никой, независимо както искат да го обличат, дали комерциално, дали политически, и каквото и да било. И от тогава, как да ви кажа, някак си приех тази кауза, специално към тях, към тези деца. Защото това, което правят, е много, много, много велико. Много велико. И за да кажем на нашите зрители, защото те може би не знаят, бяха гости във вашия кабинет, след като се върнаха от световните игри на хора с синдром на Даун, като мисля, че те бяха миналата година девети поредни, но ние за пръв път изпратихме участници. Защо толкова късно имахме участници в тези игри? Ами, за съжаление, дори и да се правят състезания и дори за тези деца, защото те на години, някои от тях са доста години, но те си деца, менталното увреждане си ментално увреждане. За съжаление казвам, свързано и с пари. Сега те си имат своите пътища, по които намират спонсорство, отделно лична кауза, като гледам така и за пореден път се засвидетелства от хората, които се занимават с тях. Кога осъзнахте обаче, че искате да станете нещо повече от така приятели, да създадете семейство? След един дълъг период на време, в който бяхме отдадени основно на професията, осъзнахме, че трябва да обърнем внимание на семейния живот и да се развиваме и в тази насока. В началото работехме наистина по 24-7, защото ние сме амбициозни и така просто да от всичко да видим. Един лекар, за да стане добър, наистина трябва да е нон-стоп в болницата. Да, и трябва да учи цял живот. Абсолютно, и да учи, да се развива, и нямахме така време за семейство, но в един момент достигнахме стъпките, които така си бяхме решили. Някакво достатъчно добро ниво в кариерата, и то от само себе си дойде вече продължението на живота. Когато един от семейството е лекар, а другия не е, нали, логично е да задам въпроса какво е да живееш с лекара. Как живеят двама лекари? Ами много добре живеят двама лекари в една къща, защото така се разбираме, допълваме, няма напрежение, случвало се някой да не може да се прибере за вечеря, дори изобщо да не може да се прибере.
час, уговорки, такива неща при нас може в последния момент доста да се променят. И според мен, ако човек до теб не е свикнал така това нещо да го приема, е доста трудно. Случвало се и по цели нощи, нали, някой да не може да се прибере, да отсъства. Просто така, според мен, е по-лесно, когато двамата сме в една сфера. Ние си нямаме работно време от 9 до 5, носим си работата вкъщи. Да, и ние сме така. Да, и много е хубаво, защото сме в близки специалности, обсъждаме случаи вечер, говорим си. Малко по-различно е нашето ежедневие. Разговорите са малко по-различни. Да. Да. И всеки гинеколог е хубаво да има зад гърба си коремен хирург и да го подкрепя, да му дава съвети. Абсолютно, абсолютно съм съгласна. А правите ли често компромиси обаче в отношенията си? Да, то е неминуемо. Специализацията по хирургия е доста тежка. Предполагам. И в началото се налага, всеки млад хирург иска да влезе в максимално голям брой операции. В началото би се налагало да отсъствам от вкъщи по 24 и по повече часове. Така че жената до мен трябва да прави някакви големи компромиси. Говорихме си за тази фамилна предиспозиция. Може ли да кажем, че по гените, по генетиката можем да разберем така наречената история на цялото заболяване през всички поколения? Ами да, даже още преди да се развият така по-новите технологии, в момента методите, с които разполагаме за генетичен анализ, всъщност първото, което прави един лекар, когато има среща с пациенти с генетично заболяване, е да направи така наречения родословен анализ. Ние трябва да съберем максимално информация за семейството на пациента, доколкото той има такава информация. Даже ние обикновено им препоръчваме те да разпитат подробно за всякакви заболявания, необичайни характеристики, необичайни неща, които се случвали в здравен аспект. Ако имат и документация, още по-добре, за да сме сигурни. И всъщност така може да проследим, да кажем, колко поколения, колко е честотата в едно семейство, възрастта, на която се е развило, тежестта, с която се е развило заболяването. Това ми звучи доста интересно. Има ли много хора, които предпочитат все повече и повече да си правят такива тестове, защото знаем, че допреди време това беше някаква екзотика. Много рядко така решаваш и отиваш да си направиш генетичен тест. Сега променили ли си нещата? Ами променили са се, да, защото науката също върви напред. Генетиката се развива изключително бързо и всекидневно се откриват нови неща, нова информация, свързани с нашите гени, което води и до по-голяма информираност на хората. И за наша радост все повече хора търсят отговор в гените си. Все по-информирани стават, особено активните хора, които търсят някакъв отговор на въпроси, които до сега не са си отговорили. Така че смятам, че все по-достъпни и все по-популярни стават такъв тип тестове генетични. На такъв обикновен език, да кажем, какво всъщност можем да разберем от едно генетично изследване? Пак зависи точно какво търсим и дали човекът е болен или той е здрав, но търси просто някаква обща информация. Ако се касае за човек с генетично заболяване, тогава той може да открие евентуално диагнозата си, дали има или няма някаква мутация. Но ако човек е здрав и търси информация повече за своя организъм, начина по който работи той, той може да всъщност види точно такива варианти в своите гени, които променят определени метаболитни пътища в организма. Ние затова и в Здравната телевизия се стараем да каним хора, които да кажат на зрителите и на обществото, че болести винаги е имало и винаги ще има. Въпросът е да се отнасяме отговорно към себе си и към здравето си. Още при 4 години исках не на 2 метра разстояние, исках да са на 2 планети разстояние от мен повечето хора. Нали? Защото те повечето вярват, че като ме целунат по врата на опашката, ще им дойде по-бързо реда до касата. Нали, тези неща ги исках аз преди 4 години. И е хубаво повечето хора да не ги свалят тия маски. Особено тия сами в колата да са първи на бустерни. Въобще да не се редат на опашка.
Да, за съжаление, обаче цялата тази пандемия, истерия, тя разболя много млади хора. Не от COVID, а разболя душите им. Със сигурност. Значи, колкото и да казват великата измамничка на истерията, на паникатаките, великата имитаторка, съвсем реални процеси тъчат в тялото на кортизол, на адреналин, които са абнорми и те карат кръвта, нашо казвам, да ходи в периферията. Когато си под стрес, твоите мисли, твоите думи съответстват на хормоните, тия жлези с вътрешни секреции, чакрите, ако ви харесва също на една голяма част от зрителите ни. Каквото мислиш, това се случва, това произвеждаш. Любов или страх? Хормоните имат една много проста функция. Да карат кръвта да ходи в периферията, за да имаш сила в мускулите, се биеш ли да бягаш. Ама тия две години бомби ли падат като в Сирия, диви зверове ли ни гонат, нали? През 15 минути не милионерия, а стъкмистика. Времето ще ги отсее тия неща, както пеят Rolling Stones, които са основен носител, музикален носител в романа ми, почти всичко се развива на действието на Rolling Stones. Времето е на моя страна, няма спра да го повтарям. И си пожелавам да си оставяме все така младолики с тебе. Да, това е най-важното. И очевидно. Очевидно е, да. Безспорен факт. Но те почно като са умрели в хожата си в деси. Те да, просто ще ги погребат по-късно. Да, и точно това ми беше въпросът. Какво казваш ти на тези хора, които идват при тебе, които ги виждаш, че те наистина някакси загубили са вярата, не им се живее? Какво е първото нещо, което им казваш? Все пак си психолог. И продължавам да бъда винаги с чувство за хумор. Опитвам се като един когнитивно-поведенчески терапевт наистина да ги оправим малко тия когниции, да видим какво има за тебе, какво се е случило, колко време... Сега е хубаво, че от позицията на времето, кога не си боледувал тежко, да, още не знаем, изпуснато ли е, не е ли изпуснато, сглобено ли е вечна му памет, както казваше Люк Монтанье, как го поприключиха две седмици след Милано. Това е Нобел лауреат, един от откривателите на HIV-вируса, така нататък. Зрителите ни всичко гледат и си преценят. Но обръщам го към себе си. Колко по-лоши моменти имам в живота си. Сега е различно, защото е World Wild по целия свят. Различни телевизии. Не. Всички телевизии са една обща пирамида. Случение, разбира се, на Кот Хелл. То за това е, големите, има и този страх. Точно така. Ти си кажеш, аз имам три източника. Кои бе? NBC, CNN, Fox... Тие ли изродива? Те са на едни собственици. То накрая наистина отива горе в пирамидата и те са едни и същи опорки. Пандемията, която може би според специалисти ще се появи до 10 години, това е пандемията от алергии. Те смятат, че ще бъде засегнат всеки втори човек. Това звучи доста стряскащо. На какво се дължи тази статистика, която така предричат учените? Тази статистика има история. При първата епидемия, която е наблюдавана в началото на 20 век, около 1930 година, след въвеждане на масовото обезпаразитяване, на пречистване на водата, обезпаразитяване на населението, доколко е възможно, спирането, така масовата употреба на обувките, хората спират да ходят боси, водата се пречиства и това в един момент води до бум на алергичните заболявания на носа и очите, именно поленовите алергични риноконъктивити. Следващата епидемия от алергични заболявания, това е около 1960 година, епидемия от бронхиална астма, най-вече при децата, при малките деца. Това съвпада с историята на телевизора. Масовото присъствие на телевизора в къщи, детските филми, застояване на децата пред телевизора, липсата на въздух, липсата на физическа, интензивна физическа активност и на така намаленото количество на производство, естествено, на витамин D. И сега предстои в момента и за бъдеще третата епидемия, това е хранителната, епидемията на хранителните алергии. Да, за съжаление, храним се доста нездравословно и може би наистина това е основна причина.
Да, има така няколко причини, но три са основните. Това е една от причините късното захранване на децата. Този прозорец между 4-я и 6-я и 7-я месец, като че ли се забавя във времето, кърменето е наистина изключително важно, но децата не бива да остават само на кърма, а да се въвеждат във всичките храни, за да успее организма да изгради толеранс към всичко външно и всичко чуждо. Следващата причина е разкъсване на връзката с нашите приятели, бактериите. Този западен, въвеждането на западния начин на живот, урбанизацията на нашите населени места, масовата дезинфекция, измивни средства, стерилност навсякъде, всичко това води до унищожаване на бактериите, на микробиотата, съответно на генетичния материал, която тя носи, микробиома. Естественото раждане, като че ли майките са по-склонни да предпочитат оперативно родоразрешение, което всъщност не е най-доброто за бебето, за бъдещия микробиом на нашите деца. А какви са плюсовете и минусите на самата ерисова диагностика? Най-големите плюсове е, че се открива причината и причинно-следствената връзка за заболяванията. Тоест, вие ако имате определено заболяване, но не знаете какво го причинява, може да го лекувате и може да отидете при най-големия специалист в тази област и съответно колегата ще си свърши абсолютно коректно работата. Но вие като го излекувате, дори да успеете да стигнете до там, макар че в повечето случаи се изписва поддържаща терапия, докато в ирисовата диагностика ние изписваме терапия за лечение, т.е. този проблем да се реши окончателно. Стига да има възможност, естествено, зависи колко е напрегнало в самия организъм, но при такъв вид терапия, когато се открие причината и се лекува тя, съответно вие предотвратявате следствието да се появи отново. А ако само лекувате следствието, съответно като причината съществува, дори да успеете да излекувате, причината е предпоставка отново да се появи и се получава един омагиосен кръг. Другият огромен минус, плюс е, че заснема цялото тяло, имаме картина на всички органи комплексно. Тоест не е нужно да посетите N кабинети на брой при различни специалисти, за да установите какво е състоянието на организма ви. Като пак казвам, колегата може да е най-добрия специалист, но в своята сфера. Тоест той ще обърне внимание само на това, което е в неговата компетенция и евентуално ще ви препрати към друг специалист, който пък съответно да разгледа друга част от органовата система. Това е и губене на време, и по-бавни резултати, и понякога и несполучливи заключения, които да водят до несполучливо излекуване, защото единия специалист, като стигне до изходна позиция една за самото заболяване, а другия до друго заключение, понякога се дават и различни видове лекарства, които може да лекуват единия проблем, но да пречат на другия. Докато при ирисовата диагностика, след като имаме картина на целия организъм, се прави комплексна рецепта за лечение, която взима предвид абсолютно всички показатели в организма. Като друг плюс е също, че се работи с билки, с хомеопатия. Аз лично практикувам билколечението, защото за разлика от хомеопатията няма минуси. Там има много малко билки, които вече при твърде продължително като времетраене, като употреба, като прекаляване с количеството, могат да дадат някакъв минус. Това е плюсът, че с билколечението, като се натрупа лечението, после като се предотврати самия проблем, не е нужно цял живот да се пият билки. Например, много често срещам проблем, много често имам пациенти, които идват за лечение на хипертония. Това като пример може да го вземем с това, което ви обяснявам през цялото време. Плюса е първо, че се открива тази хипертония, от какво е причинена. Много често е проблем от кръвоносната система, кръвта, която стига до сърцето, от бъбреците, които влияят на другата граница заради хормоните, които произвеждат. И, както вероятно знаете, в традиционната медицина в много редки случаи колегите спират лекарства за хипертония, т.е. който премине на лечение за хипертония, то не е лечение, поддържаща терапия и цял живот се приемат тези лекарства. Точно така.
Докато при билките се установява къде е проблема, какво има нужда, уравновесява се баланса на показателите в организма и в един момент се стига до това, че организма вече може сам да работи правилно в баланс и не е нужно да се пият пък билки цял живот за хипертония. Самия организъм си поддържа правилните граници. Минуса в случая е, че изисква по-дълъг период на лечение. Това е от към минусите, защото първо, единия минус е, че ако човек е с нагласата да отиде да получи конкретни стойности или търси конкретно заболяване, това, което казах в началото, че не може да бъде поставена, не е коректно да бъде поставена точна диагноза. Аз като видя състоянието на организма, мога да ви кажа, нали, по принцип, но не е коректно, защото все пак нямаме такива референтни стойности покрити, както се търсят в традиционната медицина.